Никога не разделяй Святия Дух от Божието Слово и никога не разделяй Словото от Святия Дух. Библията казва, че Исус Христос беше живото Слово, когато ходеше на земята в плът. Той беше живото Слово в плът. Да разделиш Божието Слово от Святия Дух или да разделиш Святия Дух от Божието Слово е все едно да се опиташ да разделиш Духа на Бога от Божия Син. Абсолютно равносилно, абсолютно равнозначно. Божието Слово не може без Духа на Бога и Святия Дух винаги е в пълно единство с Божието Слово. Когато Святия Дух говори нещо на твоето сърце, то ще бъде винаги според писаното Божие Слово. И винаги Словото на Бога ще бъде дух, а не празни думи. Както Исус каза, думите, които ви говоря, дух са и живот са. Плътта нищо не ползва. Всеки, който се опитва да отделя духа от Божието Слово и се опитва да чете писаното Слово и да го живее или спазва по плът, т.е. със свои човешки усилия и способности и по свой начин, нищо не го ползва. Защото думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Библията ни казва, че това Слово е живо. То е живо, защото е духовно и създава вътре в твоя живот истински духовни резултати. То те променя духовно и има вълшебната сила да те направи нов човек, ново създание, да сътвори в тебе ново сърце, да те направи нова личност и да промени тотално целият ти живот. Да създаде една истинска, реална, духовна, жива връзка с живия Бог. Да направи вътре в теб връзка с живия Бог, в която ти да можеш реално да общуваш и да разговаряш с Него. Когато ти говориш на Него, Той да те чува. И когато Той ти отговаря, ти да го чуваш. Да бъдеш способен да ходиш с Него и да живееш своя живот постоянно в Неговото присъствие. Божието Слово е писмото на живия Бог, което идва от сърцето на Бога към всеки един човек или към твоето сърце.